И хора, днеска ще играем с Прото. Прото искаше. И Виктор Тодоров 2. Ама Прото няма да говори. Виктор Тодоров 2 само ще говори. Нали, Здравейте. Да, ето го. Нека да почваме. Ще изиграем 2 игри на пейнтбол. И това ще е клипчето. Само те чакаме, Виктор Тодоров. Айде сега, добри ли са ти? Сигурно ще се коптам. Да. Как познах ли съм? Сигурно какво са? Diamond Trunk. И какво като Diamond? Какво стана, бате? Да, ти отиде. Не, моля просто. Не съм. Да, не знам какво ще. Ти влезна на Кордилиас. Да, Кордилиас. Аз въобще не знаех, че Кордилиас беше тук. Абе, Ще се гръмна. Защото губим. Именно. Това е толкова. Кордилиас. Айде, убийте я тая, бе. Убийте тая рушо. Как може бе този? Аз ще си бъда Брок. И реди. Чакай бе, имам някакъв стар дроп. Най-странния скин. Да. Моя. Брок. Ще изиграем още 2 игри. Пайпер! Ние сме с Пайпер! Кой да убих тогава? Аз убих Пайпер, но умрех. Окей. Какво правиш, бе? Ще му погледам. Аз умрех. Гад. Хари се Превзех колкото мога. Не бе, тос. Нашата игра. Аре бе, ако е нашата игра, ще губим. Не губим. Благодаря. Ти ми искаш. Аре бе, убийте ги ти, бе. Ти ми искаш хамерката. Айде, подай! Хари, ти ме пъзди. Хари бе, удари това бе! Майко мила, на майка! Трябва да удариш това. Айде, бием! Ударете на душата! Знам, че това по-силно, ама. Хора, Айде, подай! Вики, ти си некадърен. Хари, пази ме. Айде! Аз победих. Не, аз направих победа. Да. Пъснало се баби Анилско. Ще победим! Какво
подай. $10 is Bobby Firmino. Айде, тука. Силно. Сега. Медузата. Give him the ball and he'll get the score every time. Si, senor. Something that club wants you to know. Best person in the world is Bobby Firmino. Oh, number 9. Passing the ball and he'll score every time. Si, senor. Tässä tupolava. Коим. Абе! Айде. Подам на брод. Вие колко пъти сте умряли? Не знам. Накрая на играта. Толкова много пъти ти не знаете. Абе то... Абе, ал примо! Брото, подай. Примо на 35 уби всички. Не губи, ами. Изпъкна. There's something that club wants you to know. The best person in the world is Bobby Firmino. Oh, number 9, passing the ball and you score every time. Si, senor. Octopoche! Спортиста. Да. Той че... Защото се сетих. Какво? Айде да ги бием просто. Искам. Нищо, че е мега напрегнато. Остана ако 87 на 87. Ние сме загубили ватър. Не сме. Да, бе. Дали ще сме? Ми да, бе! Аз ще кажа. Да, наистина. Лошо. Ние умряхме. Не. Не умряхме, просто Хора, това клипче ще е заради където в надание пропуснахме. Лайкнете това видео, абонирайте се за канала и чао хора!